хора, аз съм Вици, а вие сте хаштаг пичовете. Искам да ви кажа, че отивам на зелено училище. Ако за първи път си пускаш мое видео, аз съм Венци и ако се абонираш за този канал, мога да ти кажа, че ще станеш част от най-яки отбор на този свят, а именно пичовете. И да ви кажа, моля, абонирайте се за канала и се абонирайте за новобранецът. Просто напишете на лупичката, напишете новобранецът и ще ви излезе една коронка на Роналдо. Роналдо и една коронка отгоре върху него. Това е още един хубав отбор, тъй че моля ви се, абонирайте се за него. Очаквайте влогове, каквото се сетите, дневни рутини, каквото се сетите от зелено училище. То ще бъде вечер. В 7 часа и нещо до 8 часа. Ще имам видео. Тъй, че нямам търпение да стане понеделник! Исках да ви кажа, за да сте част от най-яки отбор на света, а именно пичовете, трябва да се абонирате за канала, да сложите лайк на това видео и естествено да имаме много показвания. И така ще питам после. Дали сте се абонирали? В коментарите ми напишете дали сте се абонирали за моя канал!